Как да направите мартеница от такъв тип, където артикулчетата са вкарани през две връвчици, за да може тук да ви мине ръката и си го стегнете без да пада артикулчето и така да си стои. Ето. За по-лесно приготовата мартеница ще вкарам стоманената връвчица, която може да намерите в всеки магазин с артикули за мартеници. Или поне този, от който аз взех артикулите. Изтеглям артикулчетата през червената връвчица и металната тел е вкарана като ушенце към другото ушенце на червената връвчица. По този начин, когато изтеглите артикулчетата през червената връвчица, те нямат друг избор, освен да продължат към стоманената връвчица. По възможност без да изпада артикулчета. Слагате си артикулчетата едно по едно през двете крайчета на стоманената връвчица и примерно звездичката. И когато те достигнат до края на стоманената точица, която е ушенце, просто трябва да дръпнете силно и бързо или бързо и силно и се получава артикулчетата влезнали в червената мартеничка, която има накрая два края. Хубаво е тук да се направи по едно възълче, за да може артикулчетата да не могат да излезнат от краичетата. По принцип този тип мартеница се прави по-лесно от към вкарване на артикулчета, но може да има проблем, ако артикулчетата имат прекалено малка дупчица, така че да не може да минат през двойно прегъната връвчица с мартеници. Това е.